Благодаря на госпожа Киселова, че с половин уста намери сили да си признае грешката, да предложи два варианта. Благодаря на Има такъв народ, Възраждане, на Величие, на Продължаваме промяната, Демократична България, че те защитиха справедливостта. Утре ще има протест, започва след 8 часа пред Народно събрание и протестът ще е срещу мутрите в управлението. Нищо не се е променило за мен. Аз знам кои са моите политически врагове. Ние ще продължим да искаме оставката на госпожа Киселова, защото това е принципна позиция и тя няма нищо общо с нейните действия от последните 3-4 дни. Тя е за това, защото според мен тя не се справя като председател на Народното събрание. Тя в своето изказване каза, че натиск срещу нея е имало от експертите. Да каже кои са тия експерти, дето я натискат толкова много, че да прави такива щуротии. Подкрепяме всеки вот на недоверие към това правителство. Въпросът е така да бъде подготвен, че да е максимално адекватен и да получи максимална подкрепа и от опозиционните партии. Още по-малко ще пречим на кърменето на бебета в Народно събрание, на тяхното отглеждане, на създаването на парламентарна детска градина или на каквото и да е било друго.